Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, а това е 15-ти епизод на The Evil Within. Продължаваме напред, след като някакъв последният чаптър беше най-краткия в света. Това може ли да чупим? Може, ама няма нищо. Сега ще видим тук какво стана. Тоест какво става. Някакви гарги има. Уейн, I've seen that house somewhere. Къде сме виждали тази къща? Да не помня снимки там. Сигурни ли сте, че искаме тук да отиваме? Защото аз не съм много сигурен. Тук дали има някъде нещо, което мога да си гепиме? Примерно мозъче 500. Доста добре. Тук ли влизаме? Hey, stop, damn it. Доктор и лез лекъв... А къв то сейв? Виж тия кръв... Къде сме тук? Виж такъв сейв. Някаква мега лудница. Добре. Тук моля влезна. Да направим едно сейфче. По най-бързия начин го правим. Освен ако тук не стане някакъв филм, като се връщаме. Да, естествено, че ще стане някакъв филм. Не, между другото, мацка, мисля, че използвах. Достатъчно им 1600 в момента, така че изобщо не ме занимава с глупост. Връщаме се да убиваме издроиди. Зелен гел. Я си тегнем, това са някакви мозъци. По-спокойно. Тук са нагоре ли отиваме или натам? Как ги мислите? Или ни от тук? Така, не ми обръщате внимание. Всъщност имаше и там отдолу някакво място. Ние тук имаме прекалено много избори. Чайте да слезем там, където си беше отворено. И тук. Някаква вечера да посетим. Да хапнем някой бут. Mansion Dining Room Notes. Сигурно се надявам, че тия неща няма да потребят. Да съм ги чел. А вие, разбира се, може да дадете пауза, ако искате да ги прочетете. Въпреки че те може би известна част от тях не се вижда заради камерата. Какви са тия сенки, които виждам аз там, е? А тук къде сме? О, тук имаме взрив. Кво става? Рувик идва ли, бе? Трябва да си ходим, какво правим? Бързо. Къде отиваме? О, не мога да тича. Не. Извън всичко се оправи. Я влизаме тук. Мога това да е смърт. Остава тук, Адамс Фемили. Lower safe dial. This old safe dial is marked between the numbers. От 0 до 9. Добре. Някаква гилотина. А горната част я няма. Защо няма горната част? Тук ни забъркват в някакви схеми, драги зрители. Малко желенци взимам аз. И защо Рувик преди малко дойде така направо? Изнъж всичко стана някакво... Леле, всъщност колко завещо стана, замислих! Тук пак има... Кво става, бе? Това е това, бе! Аз се тегнем! По-спокойно!
Пали бе, маляк. Аз цъкам цето, нищо не става. Та е мега нацепена. Може би трябваше по някакъв начин да я накараме да... Само 300 ли? По някакъв начин да я докараме до това. О, тук ми се вида се едно има някакъв капан, а то просто някаква сянка. А тук мога ли? А, бутилка. Запомням бутилка. Мога ли да се кача? Идеално. Да видим какво става тук. То палиме ли го веднага? Мае... Не оставам да го бе. Ева бе, моето момче. Ще го запалим ли вече? Защо не ми дава да ги паля? Аз да не би да нямам клечки нещо. Гледайте са... Само денеж. Само поемаме денеж. Не става? Сценично направим. Както и да взимаме тук някакви неща. Взехме някакъв сейф. А това едното беше от голямото, само малкото на сейфа. Явно някакъв... Тук е горната част на... На картината. Някакви... Какви стива бе, с някаква гилотина. Всичко наред ли е тук, бе? Нещо да си вземе трябва. Както съм го видял. Супер много. Ооо, патрони за помпата ли бе? Там точно мисля да презареда си всичко. Охо, и гранатка. А не, не, гранатка ми е такова замръзяваща. Добре, а тука? А тук, а тук додохме. Ми дайте да видим и тук какво стана. В такъв случай взимаме нещо трето. Тук е заключено. А чакайте да видим да не сме изпуснали нещо тук. То звук на таврата как се затваря направо. Изтръфвам. Тук имаме някакво бюро. Бубububub. Замахме всичко. Тук имаме някакви прозорци. Единственото, което свети е това. Чакайте, а насам. Насам, кой да кой да дойде насам? О, братвиньо! Идеално! Пичага, всичко наред ли? Това не е добре, нали да? Ой, какви са тия? Хипер зловещи неща. Рувикс Рум. Ние в стата на Рувик ли сме, бе? Той затова ли идва да ни види? Дайте да нещо да му се изпикаме на възглавницата. Да му стане кофти на Рувик. Като е стата на Рувик. Няма да си взем... Оу, медкит. Леле, това шо ми дадат? Шо ми дадат медкит? Някой ме вижда. Идваш ли? Почваме ли се, красавец? Ела да ти видя. Ела сега да го запалиш, бе. Разбиваме. А, идеално. Защо не пусна желенце? Значи всичко е. Не знам, защо не си използвахме бърдението, защото съм много... Не! Не го видях, така къде е. Това е перфектен момент да боцнем. Една инжекция, имаме медкит. Тук също ми се стори преди малко, че имах цена някакви неща забити. А сега ги нямам. Тук също не мога да ми... А, мога. О, пак ли идва Руби? Не!
Какво правиш тук, бе? Шит! Какво трябва да стреля? А, това горе. Ога. Добре, бе, чакайте, бе. Аз все пак трябва да стрелям, май. Спуснах си брадвата. Взимам си я обратно. От тогава се тръгвам. Не! Взимам си това. И тогава се тръгвам. О, не, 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 не се уморя. Пак ли ще ми се телепортира сега тук? Абе, какво става с тука, бе? Вистира от и рувика насякъде. Я по-спокойно, бе. Тия не ли даваха ключове? Мерси. Тук влизаме в пещта, а тук може да отворим. Може само се крием. Аз влизам тук, драги зрители, не знам вие къде отидете. Много е тясно, бе. Къде отиваме тук, бе? What do we have here? Какво е това? Mouse move, look around. Mouse one, hold Mr. Pro. Arrow keys. Stimulation of mobility, seeing motion and memory allocation. The fear center of the brain. А какво мога да гледам наоколо? Аз може... Така. Всяко е слагаме първо. Аз от тебе знам. Малис, Envy, Fear. Горе в дясно. И какво? Какво трябва да направим? Трябва някъде нещо да му инсъртнем, не? Трябва да пуснем какво? Какво ни казва? Test 71B. Electro replacement D2. Stimulation of amygdala, seat of emotion and memory allocation. The fear center of the brain. Центъра на мозък. Subject feels as I do. This vessel is far too weak to withstand the psychological weight I myself bear daily. И какво? Не направихме както трябва нещата ли? Добре, какво трябва да направим? А, чакайте, чакайте, чакайте. Май почвам да зацепвам. Те са отбелязани други неща от тия, които са забити това. По средата в ляво някъде. Ей, тук, примерно. What the fuck? Там горе. Драги зрители, не знам какво трябва да направим тук. Това е отпред отгоре над тоя. Уоу, не е това. Сега шо излезахме от това? Чукайте пак да видим нещо, не мога да схвана каква е идеята тук. Като го си боцкаме, това ми прави денеж на нас. Subject feels as I do. This vessel is far too weak to withstand the psychological weight I myself bear daily. Какво? Наистина не мога да разбера какво трябва да направим тук. А тук отзад е Fear. Добре, ако се самоубием, какво ще стане? Чакай.
Да. Не знам, наистина не знам какво трябва да направя. Умираме. Ако се самоубиеме, умираме. What the fuck? Това задължително трябва да разберем какво трябва да направим там. С тия мозъци. И Рувик защо идва постоянно? Сега ще идва пак. От той сега те първа ще идва. Аз също тук ли не съм минал? Какви сте тръби тук по земята, аз не ги забелязах ми. По-спокойно. Още ли имаме? Нещо съм доста точен, когато фейлвам с управянето на мозъци. Тук имаме брада. Айде, бе. Браво. Тук минали път не дойдох между другото. И какво мога да видим сега тук? Тук има още мозъци. ОМГ, какво става? Защо са навсякъде тия мозъци? Greater results with stimulation of section F7, the consent region of the neocortex. Subject imprint only partially successful. Individual personality traits linger. Pain, където е. По-скоро където е consent. И сега какво? Станаха нещата, ме, а? Добре. Ей, какво правим за тук, момиче? Why are you back? I didn't give you permission. Come now, we're both men of science. Men of science are dedicated to the pursuit of knowledge. You can show me your experiments. I can show you things. You wouldn't like them. You'd think they're gross. In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful. You think I'm some kind of a monster? You concern yourself so much with your appearance, but that mind of yours... А ти на то на колко години е тоя доктор? Тук има патрони. Оо. А тук ти е моли. Не може. А колко още грух ти ме, нали? Избих всички ме. О, тук нещо свети май. Или си въобразявам? Въобразявам си. А, не светеше бутилката. Ама чакай, е, ти е моли да ги разбия обаче. Се надяваме, че разбрах за мозъците, какви са неща. За операциите с мозъци по-скоро. Не, не искам да взема тази бутилка. Друго нещо има, което мога да взема? Не. Махам се от тук. Значи трябва да намерим още мозъци. Ние фактически вече знаем за два, може би има повече. По-скоро! Това много ми хареса. Как се получи? И защо всеки път трябва да се крия? Не беше тази... А, ето! Те са три. Охо, минаваме през трите мозъка, драги зрители. И отваряме сейфа. Тук ли бях? А тук беше заключено. Може би...
О, и тия неща ще ни трябва, за да отворим сейва. Почват по-малко, по-малко да ми се изясняват нещата. Я по-спокойно, аз това го бях забравил. Че тази тук се смееш. Добре, къде е тия мозък? А може би в... След като направи... Чай сега, мога ли да докараме някакси там? Тичаш ли ме, моите момиче? Много си симпатиш. Успокойно ме! Я да не рискуваме. Просто на парчаци. Леко. Взимаме патрони за помпиньо. Не ми трябва тия бутилки, защо всеки път се разсеявам толкова много с тях? Всеки път цъкам на някакви бутилки, нямаме място за това, нали? Да, добре, отиваме горе. Отново да направим нещата. Да вземем по-скоро тук беше другата част, нали така? Да. Вземем горната част на картината. Обаче, драги зрители, мисля, тъй като трябва да изчезвам. Мисля, това да бъде всичко за този епизод на The Evil Within. В следващия епизод ще продължиме с мозъчните операции. Тамани, вие ще си дадете мнението в коментарите. Така че ако ви е харесал клип, ще скнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това е всичко от мен. Чао, чао!